Бенов скъпита. И с удоволствие посрещам първия гост в Бенов скъпита днес. Това е кмета на Димитров град. Заповядайте, Иво Димов. Вие сте и заместник-председател на Националното сдружение на общините в Република България. На управителния съвет. Така. Извинявайте, че ранговете не ги татулувам както трябва. Скоро имахте годишно събрание на сдружението, от което излязоха няколко новини, но една от политическите беше, че петима кметове на БСП напуснаха сдружението в знак на протест, че не получават толкова пари, колкото получават общините на ГЕРБ. Вашият коментар, но нека да не е партиен. Определено няма да е партиен, защото, както каза господин Митко Николов, кмет на Бургас, управителният съвет и самото национално сдружение е една платформа на професионалисти и приятели, които работят изцяло в посока да решават проблемите на българските общини. Смея да твърдя, че целеви средства към капиталовата програма на общините са раздавани в годините назад доста пъти при всяко едно правителство. Управителният съвет и Националното сдружение никога не е било фактор, който да по някакъв начин да помага или да участва в разпределението на тези средства. Добре, да, на подозрението, извинявайте, не ставам адвокат на БСП, в цифри е, че финансирането е приоритетно за общини на ГЕРБ, после следват на ДПС и едно нищожно количество пари остават за общини на БСП. Не искам да влизам в цифри, защото няма да е справедливо, но трябва да отбележим, че най-големите общини и най-много общини, разбира се, се управляват от кметове, номинирани и подкрепени от политическа партия ГЕРБ. В тази връзка няма как да бъде еднакво разпределението към всички. По-важното е тук, че тези средства стигат до българските граждани. Те решават конкретни проблеми на българските граждани, решават конкретни проблеми на общините и това обикновено са проекти, които не могат да бъдат финансирани от оперативни програми, не могат да бъдат финансирани по друг начин, така че единственият начин е през държавния бюджет. Друг е въпросът, ако трябва да бъдем конкретни, дали тези, които не са получили съответните капиталови средства, дали въобще са поискали да имат такива, дали са потропали на вратата на Министерството на финансите, на Министерския съвет. Информацията е, че тези общини не са представили проекти, по които са искали финансиране. Но това така ли е? Вие обследвахте ли го като един от отговорните фактори в сдружението? Това няма как ние да го знаем, защото всеки един кмет, всяка една администрация, редно е, когато се хвърлят такъв тип обвинения, да има и конкретни отговори. Вижте, по-големият проблем е, че според нас това решение не беше взето от колегите, които безкрайно много уважавам и с които доказахме, че можем да работим в интерес на българските общини и да защитаваме интересите на българските общини. А кой го взе това решение, господин? По-скоро, според нас, това решение беше продиктовано от Позитано и ми беше наложено. Поне това е мое лично мнение. Сега ме дърпате за дълги език да ви попитам, вие, ако ви се спусне на вас кметовете на ГЕРБ, ако ви се спусне такава инструкция от страна на ГЕРБ, дали ще проявите своя воля? Вижте, 2014 година при шумно афишираната публично-инвестиционна програма на кабинета Орешарски, така, в която програма отново се твърдеше, че има критерии, че има принципи. Да, спомням си драстичния случай с София, че се отпускаха по 52 стотинки на глава от населението. Когато проектите бяха разгледани в рамките на 2 минути един проект, забележете, тогава доста колеги недоволстваха и ни призоваха да напуснем управителния съвет и да излезем от сдружението. Ние обаче, всички, които участвахме в управителния съвет, решихме, че в крайна сметка е по-добре да продължим да работим. Отново казвам, отстоявайки правата, принципите и задължението, които сме поели пред колегите си, останахме да работим. За малко ще ви пратя в политиката по този повод. Днес имаше пленум, малко изненадващ за нас журналистите, е обявен снощи внезапно на БСП, в който по предложение на Корнелия Нинова
Националният съвет гласува парламентарната група на БСП да напусне изобщо парламента. Не частично, както беше допреди малко, а изобщо с условие, че трябва да се променят, да се отменят приетите промени в изборния кодекс. И какво беше другото условие? Забравих. Ами те са няколко условия. Аз пътувайки насам слушах по радиото това, което е казала госпожа Корнелия Нинова. Вижте, аз не искам да влизам надълбоко в политиката, защото нашата работа на кметовете е да бъдем, отново казвам, надпартийни и да решаваме проблемите на хората. Да променят приетите промени в изборния кодекс и да гласуват нова Централна избирателна комисия. Точно така. Но според мен тези непрестанни опити на БСП да насаждат напрежение, омраза, да създават дискомфорт и въобще да работят против единението, за мен не са приемливи. Няма как да бъдат единени БСП с ГЕРБ, но... Политиката е нещо, което дава резултати, когато има взаимни компромиси, когато има диалог, когато има разговори, конкретни Вие разговори. Вие знаете, господин Димов, че Корнелия Нинова даде знак още с конституирането на 44-то Народно събрание, че няма как да има национална отговорност от страна на БСП към България, след като тя отхвърли предложението на Бойко Борисов да стане председател на Народното събрание и категорично се противопостави към предложението към Деница Златева да бъде министър по европредседателството. Точно така. Така че, защо очаквате сега да има нова линия? Ами защото на хората им омръзна от сутрин до вечер да слушат скандали, да слушат негативни емоции от Народното събрание. Хората искат да се случва нещо конкретно, искат да има резултати от конкретните политики. И точно това се опитваме да направим в управителния съвет на Националното сдружение, заедно с колегите кметове от БСП, които искрено се надявам да размислят за тази своя позиция и да се върнат, за да работим заедно. Добре, но смятате ли, че на пленума на БСП се обсъждало, че ако се гласува подобно решение, парламентарната група да напусне Народното събрание, цитирам почти дословно, Бойко Борисов ще клекне до вечерта и ще отстъпи. Смятате ли, че Борисов не мисля, ще че клекне? Това е начина да бъде принуден някой да клеква или да отстъпва. Между другото, промените в изборния кодекс, според мен, са в правилна посока, защото, знаете ли, един общински съветник, примерно в Димитровград, можеше с 70 гласа да промени и да пренареди листата и да, примерно, да влезе в общинския съвет, който сама разбирате, че 70 гласа са приятелите и роднини. Да. В момента се дава възможност отново да има пренареждане, отново да има мажоритарен вод, но доста по-сериозен като цифрово изражение. Така че според мен това е правилната посока. Ако наистина един човек е заслужил и има доверието на гражданите, те да гласуват само, че с доста по-голям брой хора, които да го подкрепят. Така, и според вас последен въпрос по тая тема. А как ще се развие законодателната дейност в Народното събрание, ако БСП наистина ефективно напуснат залата? Тогава няма ли да се подчертае онова, което Нинова тръби от няколко дни, че всъщност скрити коалиционни партньори на коалицията ГЕРБ Обединени патриоти са ДПС? Освен ДПС, Обединени патриоти и Воля, мисля, че също ще присъстват на заседанията на Народното събрание. Така че времето ще покаже дали този ход е правилен или неправилен. Според мен тук БСП бърк. С този ход, според мен, нагнетявайки отново напрежение в парламента... Бърка в осъществяване на целите и задачите на политиката на коалицията ГЕРБ Обединени патриоти или бърка БСП в своята политика? Според мен бърка в своята политика.
Но времето ще покаже. Така, сега да отидем в Димитровград. Предстоят европейски избори. Много бързичко ще дойдат и местните избори. Ще ви попитам, вие сигурно ще се измъкнете. Вие ще се кандидатирате ли пак за кмет? Ще се измъкна определено и ще ви кажа, че още е рано за този отговор. Текат доста задачи, които трябва да решаваме към този момент. Има време до октомври месец. Ако хората, гражданите на общината са доволни и ако подкрепят това, което правиме, твърде е възможно наистина да се кандидатираме за трети мандат. Добре, а доволни ли са хората, обективно ще ми кажете, и не по социологически агенции, а по ваше изследване, от инвестиционния процес и развитието на икономиката, респективно осигуряване на работни места и добър начин на живот на хората в Димитровград? Вижте, това е много сложен въпрос и няма как еднозначно да бъде отговора. Винаги има както доволни, казва Томас Ман, гениалните неща са най-прости. Отговорете ми простичко, като човек, който всеки ден е там. Има доволни, има и недоволни. Харесвани от всички са само малките котки, нали знаете? Така не. Че няма как да кажем еднозначно да. Определено според мен върви Димитровград, върви в правилната посока, създавайки доста добри неща за последните няколко коя години. Коя е правилната посока? Те са няколко. Подобряване на инфраструктурата, подобряване на икономическия климат. Знаете, Димитровград е създаден преди 70 години като икономически и индустриален център. И нашето желание на мен и екипа ми беше в тези години да успеем да го върнем на икономическата карта на България. Мисля, че успяхме. В момента даваме възможност на хората да избират и да имат възможност да изберат дали да работят в новосъздадените предприятия и заводи, дали да изберат възможността да отидат в друг град, примерно в София, или в чужбина. Това е нещото, което ние трябва да направим. Да им дадем възможност на хората просто да имат избор. Колко е населението на Димитровград? Според последните данни, Димитровград, града или общината. Това, което управлявате, вие управлявате града? Общината. Да, управлявам цялата община, която се състои от два града, Димитровград и град Миричлери, и 25 села. Населението на общината е около 53 000 според последните данни, което най-вероятно не е точно така, защото последното преброяване беше преди доста време. Предстои през 2021 година, когато... Колко е процента на младото население? Процента на младото население е трудно да се каже. Процента на безработицата мога да ви кажа колко е през 2011, когато стъпих в длъжност и сега. През 2011 процента на безработица беше около 9%, в момента е около 4%, което е показателно за това какво се случва на територията на общината. А каква е раждаемостта в Димитровградска община? Отрицателен е приръст, ако ме попитате, както в всеки един средностатистически български град. И това е големия проблем. Да. Колко деца се родиха миналата година, знаете? От 300 деца са родени, някои от тях в Димитровград, други в другите болници, което никак не е много. Но това е също един от основните ни приоритети, да направим така, че града ни да изглежда подходящото место за живеене. Добре, кое... и младите хора да остават да живеят в него. Кое би било привлекателно младите хора, каква работа могат да намерят в Димитровград и колко би била платена? Вижте, в едно от предприятията, в което работят близо 2700 човека, най-ниското заплащане с бонус и с ваучери за храна е 1040 лева. За какъв заплата, труд? За труд, от който не е високо квалифициран. Труд, който... Тоест хора със средно образование. Точно така, хора със средно образование, от които се изисква единствено и само да познават цветовете на кабелите, за да могат да ги сглобят. Това според мен не е никак малко, още повече, че
им се осигурява безплатен транспорт, храна, която е почти безплатна. Тоест, имат възможност наистина хората да, ако искат да работят. За съжаление, госпожо Беновска, трудовите навици на голяма част от тези хора са от всякаква критика. И тези 4%... Може би, господин Димов, те са закърнели с течение на времето, пък на второ място младите хора не добиват такова специализирано техническо образование, което може да им даде занаят. Това е другия проблем, който ние трябва да решим. Да направим така, че тези предприятия, тези производства да бъдат осигурени с млади хора с подходящо образование. В тази насока наистина трябва тази да работим насока, заедно с държавата. Какво правите в образованието? Имате ли дуално и професионално образование? Имаме дуално, в каква област? Имаме дуално обучение в момента, за съжаление, от 3 професионални гимназии в Димитровград. Вече има само една. Казвам за съжаление, защото целият този процес, който в момента се случва, може би трябваше да се случи преди 10 години, за да можем да запазим професионалното колко образование. Колко деца се насочват към професионалното образование? Ами 4 паралелки има в единствената професионална гимназия. Какво ги образовате? Ами най-различни са, професионалната им насоченост е най-различна, като започнеш от хора, които са свързани в услугите, в туризма, през паралелки, които са свързани с химическата промишленост, електротехника също. Това нещо обаче трябва да се случва и в другите училища, т.е. там, където имаме паралелки, които досега са били общо образователни, да бъдат насочвани младите хора към по-професионална подготовка. И това е нашата работа заедно, бизнеса и общината и образователните институции, да работим в тази посока. Ние заедно с министъра на икономиката скоро ще започнем една такава кампания за привличане към дуално и професионално образование и непременно ще дойдем и в Димитровград. Споменахте преди малко по повод раждаемостта болниците. Как стои въпроса с лечението в Димитровградска община? Ами Димитровград колко общински има... болници имате? Как се финансирате? Има една общинска болница, която за моя радост продължава да функционира и то с благодарение на подкрепата на общината. Ние отделяме доста сериозни средства от собствения си бюджет под формата на временни безлихвени заеми всяка година. За сравнение миналата година сме отделили близо 360 000 лева, за да подпомогнем тази болница, защото аз смятам, че тя е важна за нашия град. Благодарение на управителния съвет и на нашите контакти и разговори, знаете, тази година ще бъде осигурено допълнително финансиране за 65 общински болници, които ще получат първо средства по една програма, която вече функционира няколко години, и допълнително средства за подкриване на недостига на фонд работна заплата. Колко ще бъдат отделени за вашата болница? Ами за нашата болница би трябвало Министерството на здравеопазването да направи необходимите изчисления. Миналото година по тази програма, по която имаше осигурен ресурс от 7 милиона лева, бяха отделени 140 000 лева. Тази година по програмата са 10 милиона, т.е. близо 30% повече. То ще нараснат. И отделно 17 милиона през Министерството на здравеопазването, които ще отидат за дофинансиране на фонд работна заплата. И тук отварям скобата и казвам, че големият проблем е отново в кадрите. Така както във всяка една общинска болница, включително и в нашата, проблема е с кадрите. Какви са възнагражденията на лекар-специалист и на медицински персонал? Възнагражденията не мога точно да цитирам, тъй като това е търговско дружество, което се подчинява на търговските закони. Но медицинският персонал, за съжаление, е на минималните ставки. Какво значи минимална работна заплата? Около минималните, не точно на минималните, но ако минималната работна заплата е 560 лева, една сестра, медицинска сестра или санитарка получава около 600 и няколко лева, което е крайно недостатъчно. А каква е степента на битова престъпност, особено в тези 25 села, които принадлежат към Димитровградска община? Знаете ли, на
Преди около месец направихме едно изследване заедно с една агенция, в която се включиха около 800 човека и едно от добрите неща, които показа тази агенция и тази социология е, че хората са доволни от ниският ръст на престъпност в региона. Това е за мен добър атестат за работата на общината и съответно на контролните органи. Отделно от това, около 60% е разкриваемостта на конкретните... Имате ли вие, както иска и Живко Тодоров от, да, Стара Загора, нужда от общинска полиция? Ние имаме общинска полиция. Но той иска по-разгърнати нейни функции. Да, само че това е свързано с доста сериозен ресурс. Да, това не го обсъждаме. Да. Питам, вие имате ли нужда? Има, всяка една община има нужда от общинска полиция и от повече контролни органи. Колкото повече контролни органи има, толкова са по-добре ще се спазва закона и реда в съответната община. Разбрави. Голямата гордост на лидера на ГЕРБ и министър-председател Бойко Борисов е инфраструктурата. Изправа. Какво ще кажете за Димитровградската община? Ще кажа, че инфраструктурата... Скоро за даже открихте община... и един завод. Да. Лично с негово присъствие. Знаете, че чуждестранните и въобще инвеститорите се интересуват от инфраструктурата. Това е едно от важните условия, за да има инвестиции, за да има нови работни места. Добрата инфраструктура е катализаторът на целия този инвестиционен процес, който се случва при нас благодарение на това, че автомагистрала Марица заработи преди няколко години. Следствие на пуска на магистрала Марица, просто инвестиционният интерес се засили изключително много. Завода, който разкрихте, колко работни места ще обезпечи? В този, който разкрихме в момента, ще бъдат назначени около 350 човека. Инвеститор е шестата по големина компания в света, Varroc Lighting System, която ще произвежда автомобилни аксесуари, фарове, мигачи, стопове и така нататък за водещи марки в цяла Европа. Ако трябва да ви попитам с едно изречение, когато дойде деня на евроизборите, 26 май. Добре, помните. Какво ще кажете? Защо избирателите в Димитровградска община трябва да гласуват за представителите на ГЕРБ да отидат в Европарламент? Защото веригата между местната власт, централната изпълнителна власт и европейската законодателна власт би трябвало да бъде цяла. Защото ако се скъса тази верига, нещата няма да се случват така, както всички искаме да се случат. Каква обща инициатива, това е обичай за гостите, можем да осъществим заедно с вас и канал 3 Радио К2? Знаете ли, Общинска библиотека Пеньо Пенев започна една инициатива, която е свързана с хората от третата възраст. Тази инициатива е насочена към това по-възрастните хора, 60 и над 60 години, да им се даде възможност да се обучат в съвременните технологии, смарт телефони и така нататък. Не идват ли от Министерството на труда и социалната политика? Не, това няма кой да го направи от МТСП. Как? Това са преквалификации? Не. Говоря за хората от третата възраст. В нашето съвреме мобилните комуникации са много-много актуални. Как ние да помогнем медиите? Ами, примерно, заедно можем да популяризираме тази инициатива сред повече български общини, които да направят така, че този таргет от хора, които са на 60 години... Да ги организираме на по-големи места? Да им дадем възможност да се обучат, да използват социалните мрежи, да имат контакт с децата си, с внуците си. Разбрах. Ще го започнем това нещо. Ето моя подарък, една умна книга. Ахмед Доган, тази книга не представа да е актуална от 92-а година насам. Ще се радвам да я прочетете. Благодаря ви. Аз съм ви донесъл две книги. За нашата библиотека на Варновска пита, да. Това е един кратък исторически очерк на Димитровград, на академик Гюзелев.
А това е едно прекрасно издание, което ще завършва с един стих на Пеньо Пенев. Аз един от народа се казва. Не мечтая безсмъртие, пътища леки, а ватенка топла за зимния ден. Безсмъртно нека остане навеки построеното тук от мен. Много интересно. Не звучи социалистически. Не звучи. Благодаря ви за това. И сега, понеже не съм ви давала при предишното гостуване Здрава българска червена ябълка, тази ви я давам с пожелание да станете още един мандат кмет на Димитровград. Благодаря. Преща. Заповядайте. Благодаря ви за това гостуване. Всичко хубаво ви желая. Разговаряхме с Иво Димов, кмет на Димитровград. Кратка рекламна пауза. И по темата, иска ли църквата да бием децата си и изнасилените да раждат? Негово високо просвещенство Антоний Западно и средноевропейски митрополит. Беновска пита.